аз само първа, втора карам. Нищо бе да го, гледай какво става. Давай тук на широкото му скара. Мам. То няма сяк вече да го, ние го изчистим. Те са хубави гумите, аз как го изненада го вкарам в пътя, как си изненада го вкарам. Добре, стана. Седе, пореди малко снега и ние. Това байвес ли е? Как мина? Юли бензин ли си не ходил да охлажда? Юлка! За бензин ли ходи бе? Бензин ти вика! Само до там на обратно и падна да съм се грал 17. Това поне само област, но главно. Това нещо много близо мина. Юли, обаче наред с този думи... Не успена, върху. Само пак много измъква. Какво не стана снег вече, бе? Стига, хайде. Иво, прибирай! Как мога да си разлиш колана? Аз не мога. То той се прави. Ще има алта за Тошко. То той се прави. Но добре, сега върви хръптец, Не ще свива почти някъде да ga... Не ще. Долу не ще такова. Не на покупка.